Здравейте, приятели! Как сте разбрали легалето, имам две нови фигурки. Едната от които е на Шлайк. Пак го наричам Шлайк. А другата е на Моджо или както някои го наричат Молхол. Да, нека да започваме с тази на Молхол, която е много малка. Ще ви покажа първо нейният етикет. Само на секунда. Ето го и него. Да, с зелена точка, т.е. е много малко нещо. И да, както виждате, с много вау. Уау, или да. Една, две, три. Това е една бяла сова или снежна сова. Тя е от видът Тито. Мисля, че да, много е красива. Тя ще се казва Найра. Да. И идва речи на нещо на Шлайк. Ето му го етикета, да. Малко грозно се скъсаме, както и да. Той е кон, затова и е 15-8. Можеше и да е тигър, но да. Но ми трябваше кон. Може вече сте се засетили от неговите копита, аз съм много радостна. И така, това е Тинкер жребецът на марката Шлайк. Той е издраскан и тук, но просто нямаше друг, който беше по-издраскан. И ето тук пък другите виждам, че не се виждат толкова на камерата. Ох, даже сега пада. Той ще се казва Клей. И мисля, че мотива, ето вижте. Клей. Него си го взех, защото не можах да търпя тя да е без мъжки. И в повечето английски, американски момичета, които правят такива неща, те са двойка. И тя се казва Sugar Coat, а той Домина. И да. Но аз няма да ги казвам Sugar Coat, тъй като тя вече е Лора. Съжалявам, че ще чувате тези звуци, а той е Клей. Първоначално иска да си взема Питер жребеца, който мисля, че повече и отива и на нея, но просто от тези три бройки, които те имаха там, всичките бяха издраскани много зле. И си взех този, просто много красив. Погледнете го. Не може да се види, но там. Не е много сладичък. Съжалявам, но така ми телефон извини. И да, ето ги двете нови неща. Само ще махна нея. И малко ще изправя камерата. Тук по-скоро телефон. Така. Ето. Моля те, подпри се. Готово. И ето ги двете нови фигурки. Найра. Съжалявам. И това е Клей. Това са ми етикетите. Снимам на различен фон, тъй като съм след на мамитата, защото кака е в другата стая. Етикет на совата и на конята. И да, приятели, чао!